О, извинете хора, и сега ще ви покажа, дето ще направя една магия. Искам да има един подарък. Вау! Това е сами вкъщи. Я да го отворим. Дори съвсем сам успях да формирам малките титани. Да, така е. Наистина ли? Изобщо не помня това. Защото, сърце, твоите спомени бяха изтрити. Това също не го помня. Слушайте, и това е Макс. Това са колекциите. Добре, благодаря за видеото. Чао! Хора, защото е хубав клипа. Чао!